Здравейте, приятели! Отдавна съм се появявал в канала, но пък какво появяваме ще направим сега? Появяваме се ударно и днес смятам да направим едно чудесно катино мезе, както вече сте видяли с ориентирали от заглавието. Катиното мезе е ястие, което идва от Банско. Оттам идват много ястия, като примерно капама и така нататък. Няма да ги споменавам тях. Накратко, какво имаме нужда, за да приготвим катиното мезе? 500 грама свинско месо, като е желателно да има и сланинка по него, т.е. врат или плешка. Да не е бут, защото бута е доста по-сух. 2-3 главички лук. Един домат, който предварително съм обелил. 150-200 грама гъби. Магданоз, разбира се. Както ще ни трябва и червено вино, около 150-200 мл може би. А може би и по-малко, според зависи колко сос пусне самото ястие. И така, нека не ви губя времето повече, нека се зававаме за работа. Започваме с рязането на месото. Разбира се, месото го режете на удобни за вас хапки. Някои обичат по-голями, някои по-малки. Аз горе-долу. Ей така, средна хубост. И докато режем месцето, нека да ви кажа в общи линии как ще протече самото приготвяне на това ястие. Сега режем месото, слагам го в тиган да се пържи. През това време нарязвам зеленчуците, на малко по-късен етап ги добавям и тях към ястието. След това слагам капака малко да се задуши самото ястие и когато е полуготово, т.е. далеч от готово, прехвърлям в глинен съд, който ще прехвърля в фурната за около половин час, за да се запече. Слагаме малко олио на дъното на тигана, включваме котлона и добавяме месцето. Оставяме го да се пържи, а ние се вземаме с рязането на зеленчуците. Започваме с лука. Разделяме на две и след това на полумесеци. Разбира се, не много надребно, защото знаете, лука той в общи линии ще поизчезне, когато се пържи, така че малко по-наедро, за да може да все пак, когато хапнете, да усетите нещо. Ето така. Няма нищо сложно, няма нищо кой знае какво, не е висша математика. Лука е готов. Нека сега си нарежеме и доматчето. Разповяваме на две. И него по-наедричко така. Домата е нарязан. Ред е да нарежем и гъбите. Тях също така на полумесеци и на една идея по-големи парчета, защото, както казах, аз обичам, когато хапна, да хапна нещо. А не като не лав, хапнеш нещо, глътнеш нищо. Така горе-долу на 2 на 3. И гъбките са почти готови, за да не кажа, че вече са готови. И за последно остана чушката. Нека я нарежем и нея. Разполагаваме две. Слагам едното парченце в другото. И както казах, една идея по-наедро. Все пак трябва да се усеща. Ето, горе-долу, какви са и парченцата на чушката. Всичките зеленчуци вече са нарязани,
А това всъщност е и съда, в който накрая ще пека във фурната. Ето как изглежда и той. Идва време и за следващата стъпка. А тя е да добавим зеленчуците към нашето ястие. Така ще ги добавя, за да ми е по-лесно. Забравих да спомена. Значи, добавяме зеленчуците тогава, когато месото леко се е позапържило. Идеята не е месото да става готово. Идеята е леко да се запържи, но в никакъв случай не трябва да чакаме много, защото ако се изпържи, обезмисляме приготвяното. Тоест няма да стане. Разбъркваме, да може така да свалим на дъното и зеленчуците, или поне част от тях. И следващата важна стъпка. Вземаме капачето на тигана, захлупваме и връщаме 2 степени назад. Тоест, до сега месото се пържеше поне при мен на котлона ми на 6 степени. В момента върнах на 4-та степен и оставам така да се задушава. 10-15 минути по-късно е време да видим какво се случва с ястието. Иха! Пара! Ай, как мирише! Кате, която си го измислила, просто благодаря ти! Ау! Мирише страхотно! Така, това е идеята. Важно от време на време да се пъсне. Тоест, в момента, в който затворите капака, това означава, че стои така и не правите нищо. Така от време на време отваряте, поглеждате какво се случва вътре, разбърквате леко и отново слагате капачето отгоре. Важно е да го бъркате. Така, нека да си къкри. И така, както нашето ястие си къкри, е време за следващата стъпка. Да вкусим. Сол на вкус. Не се унасяте с солта, защото знаете, оня стария лав. Сол може да добавите, но не може да изкарате от ястието. Така че не бъдете много смели с солта. Сол на вкус. След това аз слагам червено пиперче. Въпреки че има и домат, но червеният пипер, знаете, той друг. Придава така и допълнителен вкус. След това черен пипер. Също на вкус. Аз обичам повечето, така че. И нещо друго, което слагам аз. И това е натрошени люти чушки. Тоест това, което се слага в шкембе чорбата. Или както сега по-модерно се нарича чили. Разбъркваме. Ястието към момента, ако мога да употребя процентите като готовност, е да речем на 70-80% готово. Слагам капака, оставам го за още не повече от 5 минути и ще прехвърля в глиняния съд. Да видим какво се случва. Ами, мисля, че е добре. Изключваме котлончето и започваме да прехвърляме в глиняния съд нашето ястие. Това не е най-удобната баркалка или съд, с който мога да прехвърля, но върши някаква работа. И понеже в началото споменах вино, много хора слагат вината в тигана, обаче аз ще използвам друг трик, ще го сложа. Там мисля, че мога да го прехвърля и така. Важно е цялото съдържание
да си влезе където трябва, да се отърва от гана, който вече няма да ни трябва. Леко да разпределя. Така. И сега сложим винце, ама преди това трябва да се дегустира. Е, това е виното, което ще използвам. Нямаме да е какво, някакво испанско. Слагам така смело. На око. Знаете, добрите готвачи, както съм казвал, готвят единствено и само на око. Сега, ястието отива във фурната. Слагам го на 190 градуса на студена фурна. Важно е да отбележа. Стартираме на студена фурна, 190 градуса. Но за колко време ще стане готово, ще ви кажа в края на видеото. Докато катеренето мезенце е във фурната, нека да си подготвим магданозеца, който ще наръсим отгоре. Лесният вариант е така да го омачкате, да го навиете на руло, защото така се реже по-лесно. И лекичко, като внимавате да не замине някой пръст. Магданозецът ни е готов. Когато катеренето мезенце стане готово, ще поръсим отгоре. Ето ни е финалната права. И това е крайният резултат. Изглежда много добре. Уха е страхотно. И сега е ред смело да поръчим с магданоз. Това ястие в общи линии е за двама човека. Разбира се, долу в описанието ще оставя всички необходими продукти. И ако имате по-голяма компания в къщи, разполагате с по-голям съд, разбира се, може да увеличите съответно количеството, за да направите така, че всички да хапнат. Ето как изглежда ястието. Гарантирам ви, че е уникално вкусно. Благодаря ви от сърце, че отделихте от вашето време. Надявам се, че рецептата, която ви показах днес, ви е харесала. Не пропускате да се абонирате за нашия канал. Ударете един лайк на това видео и го споделете с ваши приятели. А аз ви гарантирам, че занапред продължавам и ще се старая да правя все така хубави и добри видеа за нашата българска национална кухня. Благодаря ви!